дойде време да гласуваме за първия професионален оптимист във Фейсбук. Един ще спечели и всеки глас за него ще ни донесе Ариана. Безплатно. Я по-добре дай гласовете насам. Спухнахме бюлетината. Давай, бързо, скачай. Всеки етикет е глас. Всеки глас е важен. Събирай кодовете от етикетите. Гласувай с тях във Facebook за професионален оптимист. Можеш да спечелиш безплатна Ариана или една от 150 000 оптимистични чаши, ако намериш техния символ под етикетите.